Коалиция "Продължаваме промяната, Демократична България" е единствената алтернатива за промяна към по-добро. Единствената възможност за променена, устойчива европейска България. За краткото време като политик аз разбрах, че няма невъзможни неща. И когато има воля, когато се полагат достатъчно усилия, всичко е възможно. Но е факт, че в последните десетилетия не са полагани усилия, нито пък е имала воля да се случат важни, ключови проекти за нашия северозапад. Факт е, че за правителството на академик Денков Северна България бе приоритет и че започнаха редица реформи, стартираха ключови проекти точно за нашия северозапад. Кандидатите за народни представители от нашата листа са интелигентни, успешни млади хора и с тях сме сигурни, че реформите трябва да продължат. Няма да се откажем от това да променяме и няма да се откажем от мечтата България да стане нормална европейска държава. Нашата амбиция е да сме първа политическа сила.